Здравейте! В този видеоурок ще разгледаме начина на създаване на предмет от преподавател и добавянето на ученици към даден предмет. За създаването на предмет е необходимо да кликнем на бутон Системен администратор от основното навигационно меню. След това от модула Предмети избираме бутон Предмети. Избираме бутон Създаване на предмет и от падащото меню за ръчно създаване на нов предмет избираме Нов. Настройките, които могат да бъдат зададени във връзка с създаването на един предмет, са групирани в няколко раздела. Ние ще разгледаме основните раздели. В раздел Обща информация въвеждаме име и ID на предмета. Тези полета са задължителни за попълване. Моля, обърнете внимание, че идентификационният номер на предмета трябва да бъде изписан на латиница. В описание на предмета преподавателят може да направи кратък обзор на изучавания предмет. Попълването на тази информация не е задължително, както и попълването на поле относно, специалност и срок, където преподавателят избира подходящата сфера, в която да попада изучаваният предмет. Раздел Достъпност. При избиране на Да от секция Достъпен, предметът ще е активен веднага след създаването му. В секция Продължителност преподавателят настройва продължителността на предмета. В раздел Достъп за гост преподавателят може да позволява или забранява достъпността на гости до предмета. В раздел Банер имаме възможност за добавяне на картинка на началната страница на предмета посредством бутона Разглеждане. В раздел Опции за записване преподавателя дефинира начините на записване на ученици в предмета. Останалите раздели са свързани с задаване на категории, цветови теми, езиков пакет на предмета и други. Тези настройки не са задължителни. За да завършим създаването на предмет е необходимо да изберем бутона Подаване. След като предметът е създаден, е необходимо да добавим преподавател и ученици. За целта в търсачката намираме новосъздадения предмет. От опциите на предмета избираме Записвания, след това Записване на потребители. В полето Потребителско име може да изброяваме потребителски имена или да използваме търсачката посредством бутона Разглеждане. След като сме избрали потребителя, избираме съответната роля и за да бъде успешно добавен потребителят, избираме бутона Подаваме. Изпълняваме същата процедура за добавяне на студент.